Здравейте! Михайла съм и се включвам, за да ви разкажа накратко за фестивала на Царския орел в Тополовград. На 19 октомври беше в събота. Бях толкова заета в този същия ден, че много малко кадри успях да снимам, малко снимки. Ще се опитам да сглобя едно видео, за да ви покажа все пак какво представляваше. Първото, което е важно, е, че това събитие е плод на усилията между Българско дружество за защита на птиците, в което работя от малко повече от една година, и Община Тополовград. Тези две организации си дадохме дума, че ще положим усилия в следващите няколко години за развитие на туризма, в частност екотуризма в този район. В БДЗП имаме конкретен проект за това. Имаме възможност сега да подпомогнем така с по-сериозни мерки този сектор. И фестивалът на Царски орел всъщност беше една така първа по-голяма стъпка към популяризирането на района, към това да се насочи вниманието към Тополовград и към Сакар въобще, да се даде гласност на нуждата от опазване на биоразнообразието, да се запознаят повече хора с емблематичен вид като Царският орел, който е ключов вид за Сакар, който е необикновена птица, защото е близо до хората, близо до фермерите, тя ловува в пасищата, където пасат животните на животновъдите в Сакар. И чрез подобни събития хората имат възможност да се запознаят отблизо с тези представители на биоразнообразието, които иначе в ежедневието си не биха могли да видят. А по този начин могат да научат повече за тях. Колегите ми са много сладкодумни. Имаше игри за децата, посветени на Царския орел. И това, пак казваме, само първото събитие от поредица такива, в които ще ви запознаваме с Царския орел в Сакар. Защо е нужно да опазваме природата такава, каквато е, да разбираме, че ние сме част от нея, че сме едно цяло, че сме свързани, и всичко, което правим, да сме с ясното съзнание, че и въздействаме. Тоест нашите действия, добри или лоши, имат пряко или косвено отношение към опазването на природата. Така че Царският орел като един много ключов вид за Сакар планина стои в основата на това събитие и на всички наши следващи усилия в района. И така създадохме една организация, направихме си един екип в рамките на БДЗП, намерихме производителите, срещах се с някой от тях на място, ходих да ги издирвам, да се срещам. Други по доста събори и такива местни локални пазари посещавахме, за да ги открием. И така полека-лека си създадохме мрежата от изложителите, които след това дойдоха. Скрепихме си партньорството с Община Тополовград, защото нали, ние си партнираме с тази община отдавна, но сега така доста по-фокусирано вече работим. Имаме си хора конкретни, с които си сътрудничим на място, което прави работата доста по-ефективна. След цялата тази организация на изложители, брандинг на фестивала, много срещи на място, много срещи между екипа, проведохме този фестивал. Това беше най-голямата организация, в която съм участвала. Имам предвид организация на голямо събитие, на мащабно събитие, което може би за друг ще се стори скромно, но за мащабите на Тополовград това беше наистина едно сериозно начинание. И се радвам, че постигнахме успех. И то голям успех. Имахме точно 53 изложители, 53 маси. Имахме фермери, читалища, творци, цветя. Имаше разнообразие от продукти. Фолклорна програма имахме пак с читалищата, която вървеше през деня. Организирана екскурзия имахме с посещение на Тракийското светилище Палеокастро, което е до Тополовград.
звездите на фестивала, които поканихме да участват, бяха мастър-шеф Мария Жекова, която е спечелила предаването през 2021 година, и популярната певица Деси Добрева, всички я знаете, предполагам. Те също привлякоха своята публика. Но най-вече смятам, че допринесоха за това събитие изложителите. Фермерите със своите продукти, читалищата със своя кулинарен опит и традициите в приготвянето на храни, творците със своите изделия, имахме дърводелци, имахме художници. Всички те показаха многообразието в Сакар, което според мен беше топ. Просто най-съм горда от постижението с местните производители и местните хора. И от всички тези елементи, които навързахме, се получи един малък празник в Тополовград. Повечето от нас не очакваха да има такъв интерес, да се съберат толкова хора, но смятам, че точно многообразието от изложители в базара, в изложението, привлече публика. Смятам, че Сакар има много какво да даде от гледна точка на традиции, атракции, история, фермерски продукти, музикално наследство също. Цялата тази комбинация от дадености прави този район интересен. Нов район е. Смятам, че има огромен потенциал. Те първо ще се развива. Конкретно за фестивала беше посетен от близо 3000 човека. Имахме организирани автобуси от София, от Велико Търново, от Сливен, от Ямбол имаше посетители. Много местни хора дойдоха. От всички краища на Сакар планина, от източни Родопи имахме също изложители и посетители. И си стана едно много добро събитие, много интересно, цветно, пъстро, забавно. И хората са доволни, щом като получавам поздравления, суперлативи, колко е било добре, как никой не е очаквал. Всички са приятно изненадани, което може само да ме радва, което означава, че вървим в правилната посока. И действаме от тук нататък, заредени с още повече ентусиазъм и сили, вървим напред. Благодаря, че изгледахте и слушахте. И до следващия път. Чао!